Сега може да видите едно многообразие от различни традиционни български костюми от различни етнографски райони на България. Да започнем с първата носия. Това е сватбена носия от Брашляница, село Брашляница, Плевенско. Вики в момента украсява, краси тази носия. Това, което виждате на главата, се нарича кайца. Това е характерното забраждане, сватбено забраждане за Плевенския регион. Тя е облечена с горната дреха, се нарича клашник. Отдолу ризата, виждате колко богато избродирана е. Това е голямото пърки. И престилката и бръчника са в червено, преобладава червения цвят в тях. Ето така може да се види. Всичко, което виждате, са автентични носии, които са на повече от 100 години, включително и забраждането, плевенската кайца. Това е носия от Старозагорския регион. Сукманена носия, женска носия. Има голямо разнообразие в цветовете на престилките, в украсата на сукмана. Аз съм избрала този вид сукман. Може да лекичко се завърти да погледнат украсата на полите, колко е пъстра и красива. С колан кованец от сребро. С характерното забраждане. Тази носия е родопска носия. Тя е българо-мухамеданска носия от селата Беден и Брезе. С горната дреха, манистения колан и характерните манистени накити. А това е беленска харцойска носия с скършено забраждане. Не знам как са ги правили на времето забражданията и как момите са играли хората на Мегдана, без да им падат забражданията, но нашите се поразпаднаха и затова забраждането не е в перфектната форма, в която трябва да бъде. Тази носия е много известна в България. Това е носията, която Владимир Димитров майстора рисува. Носията от Кюстендилско. Това е носията на моята баба. Това е моята първа носия, която съм получила и която ме запали всъщност за колекционерството. Тя е от района на Радомир, между Радомир и Кюстендил по-точно. Саята с характерното сърмената украса и сърмена престилка. А тази е старинна тронска носия от региона на Елхово. Тя е доста рядка, с старинното гази, това е пазвата с гъстата престилка, пояс и тази украса, която виждате началото, се нарича бабка. Това е белкосник, характерната носия за Ямболския регион с бялата престилка, това се наричат белки. Украсата е от пашкули, от буби, изрязани тези дискове, тези кръгчета, и полите са украсени с тях. С сребърен колан с ябълки. Тази носия, това е моето най-последното ми постъпление в колекцията. Това е носия от шопска софийска носия, от софийските шопски села. Ръкавите са целите във везба. Те се наричат свиленици, тъй като в най-старо време ръкавите са бродирани с копринени конци. Тази носия е изчезнала, може би, най-рано в България, защото в София навлиза най-рано, като най-голям град, навлиза най-рано градското облекло. И затова на откриването на тази носия е много трудно. Още през 1930 година автора Костов, който описва тази носия, казва, че по селата вече я няма тази носия. И за мое голямо щастие през 2024 година аз я открих. Забраждането се нарича фекел. Това е носия на омъжена жена. Момичетата са носили само бели ръкави, без везба и без пафти. Пафтите започват да ги носят и тези ръкави едва когато се омъжат. Преди да се омъжат, те носят косичник, който те са наричали косатник. Когато момичето се омъжи, се слага тази забрадка фекел върху косичника.
горната дреха, обърни се малко, с гръб, така се нарича менте. Вижте колко е богата, богато везана. Разбирате защо най-дълго време обяснявам нея. Тази носия от района на Пазарджик, характерната сухманена носия, с най-красивата част за мен поне е за братката. Това се нарича зарафлък. Направено е върху конски косъм, за да стои по този начин твърдо, с цветя като градина. Това е видинска носия с старата риза и стария пищимал. Всичкото това нещо е такано, може да си представите тези финни цветченца, които са изтъкани върху пищимала, а тя е по-скоро от региона към Белоградчик. Двупрестилчена носия с характерния накит, който е от видинската златарска школа. А това е сукманена носия от чипровци, изключително също рядка носия. Характерно е богатата пазва, везана с много видове ширити, с вълнени конци. Престилката е обикновено е много тясна и по-дълга, с хоризонтални шарки и богато украсена с дантела. На челото си тя има челник, който е от чипровската златарска школа. И последните две носии са сватбени носии от село Крамолин, Севлиевско. Това са мъжката и женската носия. Колана, който виждате, тази му част се нарича писмо. Тя е напълно различна от другата част. Тук са изписани имената на момче, на момъка и на булката на колана. И тази носия е с много красиви ръкави, мъжката. Върни се мъничко, е така, да видят везбата колко е богата върху ризата.